И ще ви разкажа днес малко за себе си, за едни неща, които се надявам, че ще ви свърши работа. Това, което искам да презентирам е продиктовано от една така статистика, че 9 от 10 начинаещи фирми фалират. Фалират през първата година от създаването си. Сега, колкото и мрачен да е тази статистика, не ще ви кажа за едни фирми, които фалират. Ами ще пак още преди се става. Ами ще представя колко са втората година. Още 9 десети от тия, които са останали. Да. Бизнесът, за който ще говоря след малко, може би е познат на някой от вас, може и да не е. Това е така нареченият музикален бизнес. Има ли някой от вас, който работи в музикалния бизнес? Поздравление. За тези от вас предполагам, че може би ще има някои непознати работи. Затова съм направил една малка аналогия. Музикалният бизнес е бизнес като всички останали. Всъщност, да кажем, че сме в музикалния бизнес, едно сме в едно предприятие. Абсолютно малко грубишка аналогия, може да ми извиниш, майк, знаеш, че нещата не са ваши, така, но горе-долу. Горе-долу така можем да направим някакво такова сходство. Имаме си участници, имаме изпълнителите, които общо правят суровия продукт, какъвто и да е, независимо дали с помощта на спонсори, продуценти, текстописци, музиканти, студии, и такива разни участници. Изпълнителите са хората, които правят някакъв суров продукт или готов продукт за ползване. И масата от феновете са тези хора, които след шопинг манията ходят и купуват този продукт, като си купуват дискове или го слушат по радиото или по телевизията. И разбира се, както във всеки друг бизнес, имаме и третия вид участници, чиято единствена роля е да дарят кожата на изпълнителите и на феновете. До ден днешен не мога да разбера защо ние музикантите, аз съм музикант между другото, защо ние музикантите и нашите фенове имаме нужда от всичките тези хора, за да работим заедно, за да се срещаме и да си доставяме удоволствие. Не знам, глобализация, капитализъм, това е, аз не ще говорим за ето тези тук, клубовете за жива музика, с които аз се опитах да работя през 2008 година. История. Това, което е равносметката, че Зизи Топ, които ще дойдат в България сега в октомври месец, билета за тях ще струва 80 лева. Датата беше нещо точно 21 или 20 някакси там, е общо взето концертите не ги правят на готина дата. Та, тук се появи някой, който се сетил и казал, добре, де, Зизи Топ са така готина банда, имат много читатели. Защо да не им дадем една вечер, тематична вечер, ще се появи една група, ще свири само песни на ZZ Top и примерно ще е нещо такова. ZZ Top Band, нали, фиктивна банда, срещу 4 лева в клуб за жива музика, една цяла вечер слуша само ZZ Top. И окей, няма да е същото усещане. Да. Макар че градите може да се полуавтентични, но усещането няма да е същото. Обаче пък от друга страна, 20 пъти по-ефтино, датата ще е по-вероятно по-удобна, отколкото датата на концерта. Няма да ти се налага да седиш прав 2 часа, да се буташ за билети и такова да се чуеш къде да гледаш, но си пиеш биричка да си гледаш и най-хубавото нещо, че това нещо му остава всеки месец буквално. Ако не ти хареса, ще отидеш да видиш някакви други. Общо взето, някаква форма заместител на този продукт. И така тук се появих аз и казах, добре, защо това нещо като стана модерно, защо да не започнем да го мултиплицираме и да стане милионер. Като събрах екип от хора и реших да направим следния проект. Да, между другото, като го видите, това е този знак, имате представя Bullet Skill People. Това ще има булети, пазете се. Поред 2003 не ми е пуска нещата по начин, по който искам. Но това е магията на презентацията. Концерта, който оцелях аз, щеше да е тематична вечер U2 Night, сега цяла вечер се свири U2 в един клуб в центъра, около 200 посетители очаквахме, 3 групи цяла вечер ще свирят U2, около 3-4 часа ще бъде цялото нещо, на вход 5 лева
И това нещо очакваме да ни донесе финансов резултат от плюс 200 до плюс 500 лева, което не знам на вас как ви се струва, дали е много или малко, но имайки предвид, че е за една вечер и че е горе-долу лесно да се организира, съвсем скоро може да ни направи милион лева. Сега, следващите слайд няма да говоря, това което се получи. Защо да не говоря? Alternative Night София, вместо в центъра отивахме в студентски град. За един ден планирахме 200 човека, за 2 дни дойдоха 80. Групите планирахме да са 3, за 2 дни бяха 4, по-добре. 6-7 часа, чудесно. Цена 6 лева и така финансовия резултат беше малко по-различен. Това ти реца да се Да, ема минус. И какво се случи в действителност? Така по-конкретно. Този дизайн обаче го запазим. Супер. Офертата. За много начинащи бизнеси забелязвам, както аз, има една такава тенденция. Аз си мислех, леле Маре, аз сега съм го замислил този концерт, обаче клубовете са странни животни. Аз ще извикам групите. Ценовете, ако клубът е добър, ще се навият да дойдат там, ако направят оферта за добре. Обаче клубът как ще се навие, аз да извикам мои си групи, да свирим музика, която аз съм решил в ден, което аз съм решил с моята продължителност. И горе всичко аз да събирам вход. И входната такса е да дойдат при мен или по-голяма част парите. Ами това е така много странна работа. Не всеки би се навил, просто се казват, мара мило, това е мисията невъзможна. Ако някой въобще се навие, това ще бъде някаква случайност. И не може да е толкова просто. И си направих план, който ще отида на среща при всички клубове в София, които знам, където могат да се набият, обади се такова. И за всяка ден съм си направил план къде ще отида. И отивам за първата си среща, клуба в студентски град. Такъв, нали, съм се наточил вече много яко брошура, рекламни материали, направо да отида и да ги разбия. Такъв и викам, това ще бъде най-трудното нещо в живота. И сяда, такъв, нали, човек сяда срещу мен. И аз за 2 минутки някъде излагам идеята ми. И той ме поглежда и казва, да, супер, това е много яко, аз ще го направим. И аз, толкова ми замагли съзнанието това нещо, че веднага казах да. Значи, забелязвам това нещо при повечето хора и сега в моментите на криза. Толкова ни мачкат проблемите, така ни отчаиват някои неща, че направо сме живи за оплакване и при първия лъч светлина казваме, леле, мале, това е слънцето, огрява нашата улица, дай това никога да не го изпуснем. А всъщност истината е съвсем друга. Всъщност, след като някой човек ни е казал да, съвсем нормално и следващите хора също да кажат да. Представете си какво може да стане, ако бях отишъл при другите клубове, бях взел всички възможни оферти и дори ако бях отишъл и казал без някакъв, ще имам съвсем други резултати. Така че моят първи съвет е бъдете уверени. Ако вие не сте уверени в това, което правите, няма кой друг да бъде уверен заедно вместо вас, но бъдете уверени, защото това, което сте намислили, е готино. Защо сте го намислили, значи е готино. Колегите, хората, с които работих, това нещо беше сред забавните моменти. Тогава бях се занимавах с управление на човешки ресурси в една международна организация и въобще бях много навътре в управлението на човешки ресурси и нямаше кой какво да ми каже. Хората, с които се хванах да работя, много силно свързани в един друг проект. Тоест, аз бях лично ангажиран с него. И той с мен, съответно. Което, не знам как ви звучи, обаче, когато си лично ангажиран с някой, първото нещо, най-вероятно, той е лично ангажиран към теб, а не към бизнеса. Тоест, той е при теб заради приятелски чувства, а не заради това, което ще правите. Което автоматично означава неангажирани служители. Във всеки учебник, като отворите, е неангажирани служители. И това са едни неща, които анатема на тях се е много модерен.